Здравейте, приятели! Аз съм Пети и съм от Nature Care. В днешното видео ще ви покажа крем за лице. Марката е Antipods. Това е козметична марка с продукти за лице и тяло от Нова Зеландия, носител на множество награди. Продуктите притежават биосертификат и са високо ефективни, тъй като съдържат мощни суперхрани за кожата и растителни екстракти, които насърчават производството на еластин и колаген. Antipods създават продукти за анти-ейдж с най-високо качество, без аналог. Крема, който ви показвам, е хидратиращ дневен крем, който е изключително лек върху кожата, с аромат на ванилия и цитрус, хидратира и прави кожата мека и красиво свежа. Притежава уникална кремообразна консистенция, а с помощта на меда от манука и масло от чи се нанася гладко за максимална защита, хидратация и гладкост. Съдържа 100% чисто масло от авокадо с витамини А, Б, С, Е и омега 3, 6 и 9, които са отлични антиоксиданти. Като съдържание, революционният антиоксидант в този крем е Винанса Грейп, екстракт от гроздови семки от сорта Sauvignon Blanc от региона Малборо, който поддържа кожата ви здрава и енергична. Съдържа и натурален манука мед Active 20+, от Нова Зеландия, който е най-чистия мед в света, има силни антибактериални свойства и помага да запазите кожата чиста и свежа. Съдържа екстракт от листата на каолала, това е вид дърво в Нова Зеландия, който е изключително богат на антиоксиданти. Съдържа високи нива на витамин А и С и етерични масни киселини от чипково масло, които съдействат за намаляването на появата на бръчки и белези. Кремът при нанасяне се абсорбира изключително лесно от кожата, благодарение на съдържанието на екстракт от испански маслини, които са уникален увлажняващ агент. Кремът е подходящ за суха и нормална кожа. Когато използвате продукти за лице, бих ви препоръчала те да са студени. Т.е. дръжте ги в хладилника, тъй като когато нанасяте студен крем върху лицето, това подобрява циркулацията на кръвта и така по-добре въздейства върху кожата и усилва действието на активните съставки на продукта. Сега ще си сложа от този крем, за да ви покажа аз как го нанасям. Използвате малко количество, тъй като кремът като консистенция е доста гъст и наситен. Никога не забравяйте шията и декултето. Когато нанасяте крема, нека посоката да е отдолу нагоре с леки плавни движения. Може леко да потупквате. Защото по този начин се опъва кожата и спомага за изглаждане на бръчките. По същия начин на шията и на декултето. Както виждате, вече кремът се абсорбира много добре от кожата. Усещам кожата си гладка, мека, блестяща и озарена. Това е видеото от мен. При повече въпроси може да ни пишете, ще отговорим на всеки един от вас. Ще се включа скоро пак със следващото ни видео.